Традиционната годишна среща на професионалните производители на Царевица с екипа на Bayer Crop Science се проведе в Златни пясъци на 13 март. Ползата от семинарите винаги е била голяма, а тази година иновативните фермери от страната имаха привилегията да чуят и лекции от двама експерти, работещи в Украйна, с голям опит в отглеждането на царевица и слънчоглед. Най-важното, което искам да кажа на българските фермери, е, че детайлите се отплащат. Ако им обръщате внимание, те ще се отблагодарят. Техният анализ ще ни покаже какво увеличение на добивите може да очакваме и какви вложения трябва да направим. От опитът ни с украински фермери знаем, че, например, при равномерно изсяване на семената, можем да получим увеличение на добива от 30%, което са добиви между 1100 и 1200 кг зърно от декар. Така може да изплатим по-прецизната сеялка за един сезон. Ако следим детайлите, как може да си помогнем в по-суха година и какви добиви може да очакваме? Предпочитам да не правя прогнози за добива, но колкото повече внимание отделяте на детайлите, толкова по-добри добиви ще получите. Ако вземем 2017 в Украйна като пример, при неполивни условия средният добив от царевица беше 550 кг от декар. Фермерите обаче, които се погрижиха за правилното торене на посевите, получиха над 900 кг от декар. Какви са предимствата от използването на челлендж при слънчоглед и какъв е опитът, който споделихте днес? При нас в Украйна това е най-доброто решение при незадоволителен ефект от почвения хербицид. Решава проблемите ни с ниската ефективност на почвените хербициди и понякога единственото решение, което имаме. Кои са основните плевели, които контролира челлендж? Основните плевели са кръстоцветни, също ловуда, различни плевели от семейството на полигоном. Има добро действие и при свиница или паламида, но тя е проблем при нас само в южния район. Какви са вашите препоръки, ако третираме с челлендж в ранни фази на плевелите? При оптимална фаза на плевелите можем да използваме доза от 150 мл на декар, и тя работи много добре. Ако плевелите са в по-напреднала фаза, трябва да увеличим дозата. А при много тежки случаи, трябва да добавим меро към него. Коя е основната причина да се използва челлендж в Украйна? У нас отглеждаме около 70% конвенционален слънчоглед. Като правило, на такъв слънчоглед фермерите използват само почвен хербицид, защото досега нямаха добро решение за хербицид след поникване. Ако нещо се случи с почвения хербицид, те могат да изгубят много. За семинара протече в много добро ниво. Основно се наблегна, нали, за производството на царевица, както за технологията, така и проблемите, които, нали, възникваха при постигане на определено количество производство на зърно, относно сеитби. За мен ми беше доста полезен този семинар. Има какво да се научиме и човек винаги, както е казано, се учи докато е жив. Основно използвам продуктите на Bayer, фунгициди на Bayer, така и основно хербицидите, които се предлагат от тази фирма. Основно миналата година използвах като първо третиране Прозаро, тъй като при нас имахме проблеми с заболяването поради мъгливото време в определен период от време. Ефектът беше отличен. Наложи се второ третиране едва след изкласяване на пшеницата. Другият хербицид, който съм използвал, това е секатор, който използвах в малко по-висока доза, тъй като заплевеляването беше в по-голяма степен. В царевицата използвам основно утвърденият стандарт екип, който може би на пазара фирмата знае от колко години е, но поне аз използвам от 8-10 години, като в първоначалният период имахме проблеми с доставката, тъй като никосулфурона беше основният хербицид, който работеше добре. Казах добре, тъй като някои плевели ги изпускаше.
докато екипа с антидота, който имаше, позволяваше по-пластично приложение в фазите на развитие на културата, както в сухи периоди, така и в по-влажни периоди.